Въпреки, че не съм се консултирала с пиар специалисти, реакциите на мои близки, когато казах, че ще дойда тук и ще говоря, бяха, ама как ти си приятел. Струва ми се, че сме отишли твърде далече в начина, по който се отнасяме към себе си, и ще повярвам инстинкта си, ще говоря за Меглена точно като нейна приятелка. Ние се познаваме от гимназиалните години и привързаността и доверието, което имаме една към друга и от друг порядък. Но искам да ви разкажа няколко случая от нашия живот. Мисля, че са важни. Преди 18 години, по идея на Меглена, направихме един документален филм, който се наричаше «Разкази за убийства». Към този момент в България съществуваше смъртното наказание. Допуснаха ни в затвора. Ние буквално се срещнахме с всички мъже, които имаха смъртни присъди в този момент. Започнахме да си мечтаем филма си и той вече се очертаваше. Искахме да направим един екзистенциален филм за престъплението и наказанието. И както Меглена каза, съзнаваш, мила моя, че дръзваме да работим по сериозна тема и този филм трябва да е актуален и след 20 години. В следващия момент обаче попаднахме в лапите на институциите. Те тогава си действаха съвсем по-старому. И стана ясно, че всъщност те няма да ни позволят да направим този филм. Аз много се отчаях. И тогава Меглена каза нещо, което си спомням през всичките тези 20 години. Ние знаем защо искаме да направим този филм. Това се превърна за нас в кауза. Те не знаят защо не ни позволяват. Печелят време, за да са просто спокойни. Имат инстинктивно чувство, че нещо ги застрашава, но няма да им позволя да спрат филма ни. Тя ги пребори. Аз си дължа този филм изцяло. Но искам тя да бъде президент, защото когато има кауза, не се спира пред нищо. Когато Меглена навлезе в политиката, ние приятелите инстинктивно престанахме да извъним често по телефоните, защото смятахме, че сега трябва да има повече време за други по-важни задачи. Тогава тя ми се обади и каза, къде сте сега, когато имам най-много нужда от вас. Имам чувството, че се виждам само с нови хора и не мога да преценя колко се променям. Страх ме е от това, че няма да усетя как се променям за лошо. Затова искаме Меглена да бъде президент. Искаме Меглена да стане президент заради двете момчета, които случайно срещнах в Амстердам, които учеха там. И ми казаха, че биха се върнали в България, когато политиците приличат на Меглена Кунева. Искам Меглена да стане президент, защото веднъж в Холандия случайно попаднах на едно дневно барбекю с едни заможни хора, предимно юристи. Разговорът така се завъртя, нещо от барбекюто се счупи. Разговор отиде в китайските стоки и тогава един от юристите каза: има една много крехка и деликатна дама, някъде от Източна Европа, която отговаря за потребителите, която стъпи много здраво срещу китайските производители. Това е единствения случай, в който аз се изкуших да кажа, че тази жена не е само от Източна Европа, тя е българка. И казах, тя е моя близка приятелка. Те ме поздравиха малко хладно, защото в тяхното много подредено, макар демократично, но форматирано общество, човек с обърпани червени гуменки, с които бях обута тогава, малко трудно ще е приятел на еврокомисар, но аз бях страшно горда с нея. Имам мечта президента на България да е човек, запазил своята ранимост, човек, който знае какво е екзистенциална криза и който няма да отстъпи от нещата, които са негова кауза. И имам мечта, когато нашите деца и нашите внуци гласуват за бъдещите си президенти, да е като проява на добър вкус, даже да е традиция, до всеки кандидат президент да има приятел от детинството му. На добър час, Меги!